да водиш разговора с него. На да кого знаеш. говориш, бе? На тебе. Добре. Ще остава да водиш разговора с него. Окей, И добре. така, представям ви Тони Стораро! Вижте само как ме гледа, не издържам, нека спре. Как ми бърка в сърцето, от това ми става зле. Вижте само как се движи, всичко мъжко разболя. Питам се какво си мисли и какво ще иска, тя ще иска. 2, 3, 4. 2, 3, 4. После да сменим ще вземе 2, 3, 4. Рани от любов ще казва 2, 3, 4. И така до 100 ще иска. Вижте само как ме кара да пропадам без да спра. Някой дявол я докара да ми вземе любовта. Вижте само как целува, прави разни чудеса. Знаеш ли какво ми струва и какво ще иска, тя ще иска. 2, 3, 4. 2, 3, 4. После да сменим ще вземе 2, 3, 4. Рани от любов ще казва 2, 3, 4. И така до 100 ще иска. Вижте само как ме гледа, не издържам, нека спре. Как ми бърка в сърцето, от това ми става зле. Вижте само как се движи, всичко мъжко разболя. Питам се какво си мисли и какво ще иска, тя ще иска. 2, 3, 4. Нощи да не спим ще трябва 2, 3, 4. После да сменим ще вземе 2, 3, 4. Рани от любов ще казва 2, 3, 4. И така до 100 ще иска. Нощи да не спим ще трябва 2, 3, 4. После да сменим ще вземе 2, 3, 4. Рани от любов ще казва 2, 3, 4. И така до 100. Това е Тони.